Всичко започна, когато Алекс намери странно дистанционно на улицата. На него пишеше само «Смях on-off». Разбира се, той го натисна. И в следващата секунда Мила избухна в неконтролируем смях. Не просто смях. От онзи, при който не можеш да дишаш и звучиш като пингвин на Хели. А после започнаха да се смеят и случайни минувачи. Кокошката от двора се преви от смях. Кучето започна да киха от смях, а една маймуна, кой знае откъде, направи салто назад, смеейки се. «Алекс, спри го!» викаше Мила през смях. Алекс опита. Натисна «Оф». Нищо. Натисна пак. Появи се надпис «Системна грешка, режим силен смях активиран». След това дори Лавит започна да се смее като хиена. Алекс изпищя: «Мила, аз съм създал фабрика за смях». И точно тогава дистанционното изписука и каза: «Батерия 1%. Успех!»